Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители! Наистина е жалко, че по този начин се налага да си говорим в пленарна зала. Много бих искал парламентарната група на ГЕРБ и въобще партия ГЕРБ да бъде на висотата на отговорностите си, но много често не е. Вие сте управляваща партия в страна, която е председател на Съвета на Европейския съюз. Вместо да се съсредоточите върху важните за България и за Европейския съюз въпроси, тук постоянно ни занимавате с неща, които не са за пленарна зала. Произвеждате от началото на годината само скандали, конфликти, проблеми. Произвеждате ги вие, давате повод на опозицията да ги използва. Проблема не е в опозицията, проблема е в управляващите, които не успяват да оценят кои са важните неща и какви са позициите, които следва да вземат. Занимавате ни тук вече втори месец с анализиране на проектопозиции на БСП, с интервюта на народни представители, но дъното е да ни занимавате с фейсбук статусите на народни представители от БСП, които са в личен профил, които не ангажират нито парламентарната група, нито партията, и превръщаме парламента за пореден път в някакъв чрезвичаен съд, в който първо лишаваме и имаме усещането, че един народен представител няма право на различно мнение, което е абсурдно, пак казвам, особено в период, в който ние председателстваме един свободен и демократичен съюз на държави като Европейския съюз. И второ, занимавате парламента с неща, които по никакъв начин не засягат същността на дейността му и българските граждани. Демонстрирате безпомощност и отчаяние с подобни декларации и трябва да си давате сметка за това. Защото не сте в състояние адекватно да се противопоставите на критиките на опозицията и единствената теза, която ви остава, да ни изкарате недемократични, ретроградни, антиевропейски, че дано българските граждани пак изберат по-малкото зло, в което превиждате себе си. Тази тактика минаваше доста време, но вече няма да минавате и че по-добре да се съсредоточите в неща, които ще бъдат полезни и за вас, за България и за Европейския съюз. Учудвам се особено на вашите евродепутати, които вместо да погледнат сериозно на своите отговорности като представители на страна председател на Съвета на Европейския съюз, да се държат като сериозни хора, те се държат като деца в детската градина. Съжалявам, че го казвам, тъй като съм работил с част от тях. Единственото, с което станаха известни в последните два месеца тук в България, е писането на доноси срещу БСП до европейските институции и съответно до партията на европейските социалисти. Истанбулската конвенция, сега и декларацията срещу един колега народен представител от българския парламент. Аз просто се учудвам, че не се захванат с по-сериозните неща, които имаме да решаваме. Защо не направят една декларация за бъдещето, кохезионната политика? Нещо да кажат за бъдещето на европейския бюджет, да се опитаме заедно да координираме нещо. Те занимават европейските институции с това кой какво казал и каква декларация била написала като проект БСП и какво махнала от нея. Ма извинете, това е абсолютно несериозно. Не знам дали вътре в ГЕРБ си давате сметка за това, но хората го виждат. Тази тактика е пагубна за вас, но тя е вредна и за страната ни. Да ви попитам, вие като сте толкова европейска партия, искам все пак да обърна внимание, че според мен, според много от нас, вие по-скоро не разбирате Европейския съюз, защото дойдохте на готово 2009 година, когато ние в продължение на повече от 10 години работихме за членството на България в Европейския съюз. И сме водили битки, за които вие нямате и понятие, но разбира се, лесно е днес да правите декларации тук. И то даже нямате смелостта да ги... Нямате смелостта това да бъде направено от някой от ръководството на вашата партия, а ми използвате за пореден път наемници. Това според нас просто първо не е сериозно, второ някак си не придава необходимата тежест на това, което говорите. Но пак да кажа, като сте такива европейци, колко пъти дойде вашия премиер тук, за да обясни какво се случва в Европейския съюз?
Колко пъти дойде да каже какви позиции заема България и преди, но и сега по време на председателството? Използвам случая, ето от трибуната, от името на парламентарната група на БСП за България, да го поканим и да каже, половината председателство мина. Какво разбрахме тук в тези вече 3 месеца? Само и единствено скандали и платените репортажи, които вървят по БНТ, защото имат ангажимент да отразяват председателството. Вие се държите като авторитарна партия в авторитарна държава, а Европейския съюз е демократичен съюз на свободни и демократични държави. Европейския съюз насърчава различното мнение. Европейския съюз би искал да види не спуснати от Брюксел решения, които се приемат нееднозначно и не се подлагат на съмнение. Напротив, смятам, че винаги истината се ражда в спора и в историята неведнъж се е случвало, когато именно такива единични позиции след това са оказвали верните. Не коментирам конкретния случай. Коментирам това, че за вас различното мнение вътре в ГЕРБ е недопустимо и то никога не се изразява публично. Вие искате всички да бъдат като вас. Не, това не е възможно. БСП е демократична партия, тя ще отстоява своя демократизъм, но заедно с това е на много ясни позиции. Няма да намерите нито една позиция на БСП официална, която да се защитава от националното ръководство и от парламентарната група, която да е в противоречие на европейските принципи и на европейските позиции. И вместо господин Биков да задавате въпроси на Корнелия Нинова, отворете нашите документи, ние стоим за тях, поддържаме ги и в нашата официална дейност и позиции се придържаме към тях. Което не означава, че една позиция трябва да стои фиксирана и завинаги във времето. Света се променя, трябва да се променят и позициите и е по-добре да дискутираме по тях, вместо да клеймим тук кой какво и за какво би оказал. Искам да ви уверя, не толкова вас, колкото българските граждани, че БСП е била, остава и ще бъде Европейската партия на България, независимо какви оценки и етикети се опитвате да залепите. Благодаря. Благодаря ви, господин Вигенин.